Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Готика и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars. Може би вече всички знаят, дойде и новият Brawl Pass, който аз обаче ще си взема следващият път. За момента сме събрали доста награди, като имаме и от миналият сезон. Колко са тук? 1, 2, 3, 4... 4 кутийки, от които 2 са мегабоксове. И от този имаме, ето тези, пак не са малко, плюс че сега след игрите ще съберем още. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още епизоди с него и ако искате късмет с бокс опенингите, щупете тежко лайк бутона. На миналият клип събрахме цели 22 000 лайка. Можем ли този път да съберем повече? И разбира се, ако не сте се абонирали, не забравяйте да го направите, като си включите и камбанката, за да не зрите всеки ден. Освен това, линк към канала на Готика ще може да откриете долу в описанието или на името му в заглавието може да цъкнете и да отидете в неговия канал. Така, Готио, готов ли си? Готов съм. Туру-ту-туру. Аха. Една кутийка. Да, отивай за друга. Така. Събираме възможно най-много. То нещо няма обаче много. Стой. Оле, цех. Добре. Към центъра. Охо! Така, взе кутията. Ех, е то как дожа. Чакай, някой ми спами по Дискорд, ще го убия! Брат, някой ми спами 20 съобщения, блокирам! Ужас! Не, пенито е тук до тебе, да внимавай! Стой! Чакай да се разделим, тук има двама. Дай машинке, плюй! Умри, бе! Готи, Одриго! Леле, той го спаси! Те се сбиха отгоре. Той е мъртъв. Ей, ще избяга, бе! Той е мъртъв. Ела тук! Човек, някакви шелита подскачат тук на рана. Готио! Ох, сърби ме! О, не, не. Не! Чакай, дръпни се. Този мулт! Това сама. Трябва да ги накараме да се сбият взаимно. Да, дай по това! Не го оцелих. Яс. Оцелен? И той един е оцелен, веднъж. Ето горе има хора, знаеш. Машинке! Добре. Слоно го! Пиме! Ай така, махни се. Стой, че съм на малко аз. Машинката ми щупи неговата. Бум! Оцелен! Бум! Не! Как сме толкова криви, не мога да глушим. Май пет отбора сме живи, човек! Аз викам да си... Оп! О, не! Олеле, бой! Той е Годзила! По-зле от Годзила! По-силен е! Чакай, ти ще го убият! Бой! Не, но кръв е! Умря! Всички по него, човек! Стой там! Сили! Още не се спана! Това ги насъпра много удобно така! Готио се ми, пауърапа! Пауърапа се ми! Той ще умри! Майко! Олег, беше бати удобността! Това беше най-напечената победа. Една от лаво. Гиви съм шугар. Няма, пак няма. А, тук. Oh, no. Давай, в средата. Има много. Колко много всъщност? Три. Готио, бързо. Няма да може да ги вземе според мен. Да, Роса, няма. Откраднах го! Внимавай, защото аз паза отляво. Добре. Тук стана много тежък бой. О, какъв снайп само. Пилето ще скача. Росо. Не, живей. Браво. Не, аз умра, май. Няма. Леона да не стане, не видим сега. Та, гарга много ме дразни. Така. Тук имаме хил. Пет отбора все още сме живи. Ай, като предната игра май ще стане. Оп, то, дебеля, може да го... Убих го. Пилето. Аааа, помощ, готио! Аз не мога да помогна да свиш на свет, да стрелам отдалече. Няма. Заминах си. Аз съм далекобоен. Изкараха ми акъла тия.
Нищо, поне ти си жив. Връщам се, връщам се. О, какъв снайп. Бум. Давай, не му давай. Не му давай. Отказа се. Оцелен. Виждам, обаче виждам. То чака приятеля си. Ама не, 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 аз искам да го избутам нагоре. Аз искам да го избутам нагоре. Добре, готово, готово, заредих шута. Стой, слагам го тука. Готио! Какво? Той е с 8! Халп! Халп! Той е мъртъв. Той ти си с 8. Бум! 10! Само трябва да оцеля веднъж и убивам. Бай. Да, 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 ела, ела, ела. Те се сбиха, те се сбиха. Той е с 8 тука. Браво! Браво! Майко, пръски, не, не! Е, тука. Е, тука вътре. Не се доближавай! Мале, каква капна! Той е здрав! Каква капна! Хил, хил на хил отиди! Yes. Какво е това? Айде! Почти го бих! Да, ти си, ти си удари! Добре! Мале! Така, дай сега да отворим кутийките, да видим какво ще ни се падне. А то с жестото изобщо зачита ли ми убийствата? Аз направил ли съм убийство? А, да! Не. Двама човека! Моля! Аз ще сменя тая. Аз ти казах, че е трудно. Аз ти казах, че е трудно. Добре, сменяме тогава. А, преди това обаче да отворим кутийките. Така, 500 стотинки, голяма кутия. А, пинча за Гейл. Биг бокс. И сега 2 мега бокса. Надеждата ми за нов герой. Уга, буга, уга, буга. Имаме нещо, което свети! А, гаджет за Нита. Кой, дето стъмба? А, да! Това е много як, това е много як. И втори мегабокс. Ще имаме ли нещо специално, да видим. Мига, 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 още един гаджет. Точно за Джеси. Шоквейв с търета, която който слова. Хубаво е, само че за някой но по-така яко, масивен мод. Не за Dual Showdown и 20 джема. Така, връщаме се към новият пас. Отваряме сега само тези безплатните. Следващият път ще отваряме отгоре. Така, един малък бокс, 10 джема, голяма кутийка, 200 токен дабора, голяма кутия. Хора, усещам, че не сте харесали, или ако сте харесали, късмета сте ми го взели вие. И последна кутия, от която нямаме нищо. Така, еми, за следващият път... Да, за следващия път ни остават един мегабокс, един биг бокс и разбира се каквото изфармя. Надявам се да съм стигнал поне до 20 левел, за да имаме 2 мегабокса. Даже ще станат 3. Да, окей. Okay. Добре, сега да продължаваме и да ги разбием. В центъра някого имаше. Вляво на нас май няма. Давай тази пред нас. Това пред нас. О, браво готио. Убиваме го. Елай, приятелчето му да смажем. Той ни остави кутийката, браво. Давай, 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 убиваш го, убиваш го. И този умира. Аз мисля, браво, да браво. Иска да го оплаша с бедона, но той нямаше страх. Някакъв дарел тук се разкарва. Mm-hmm. Центъра, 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 центъра. Мале. Това е много лоша идея. Абе. Стой, назад, назад, тия са с 6. Дърпам се. Повече от нас, а, това не е хубаво. Да, искам да се сбият тия и тогава. Дай, ела, ела нагоре, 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 нагоре. Готио. О, той е тука. О, о, плюеме, плюеме. Умира. Не, не умира. Не, беги, беги, беги. Много малко и се тръгвам. Аз съм... Ей, тия станаха с 8. Тия взеха 8, готио. Е, не. Пресовани сме. Аз имам мут. Имам пресовани мут? Сме. Браво! Не го оцели обаче. Уби го! О, не! Само убих се скокна и в това! Ей, сега си брал лайката. Бягай. Той е с много. Бягай, бягай. Той е с много, бягай, всички са с много. Остави ги да се бият. Сега ти си в този храст, другите са там. Да! Да! Съседи! Чакай, трябва да ги тормозиш. Давай, давай, хвърляй, хвърляй. А, това ме преследва. Мене работа. Виж какво ще направи! Стой, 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 сега ще го изкарам! Добре, добре, добре. Върнахме се, върнахме се.
Човек, се биш с тях, леле колко малко ми правя. Стой! Защо биеш по мен? Аз съм просто дядка. О, сега започвам. Да. Да, ти трябваше да изчакаш да... Е, трябваше да я лутна. А, да, ти за кила, ако искаш. Пак. Тара-та-тара. Абе, аз с това нямам ли някакъв гаджет? А има ли вдясно, не видях. Аз се взимам. Добре, давай. Тук има още една... А, лад не убих. Много съм далеч. Сам си резвам. Центъра. Ударите. Отгоре, отгоре, хвърли! А! Мистер Пи! Давай, то го пребиваме. Дай мистер Пито! Помислих, че ще продължи надолу. И аз така, помислих, ще продължи. Нищо, зарежи го, спецме. Барли, внимавай. Ние май сме с най-много. Само трябва да си задържим преднината. Не искам да им давам храста, си едно. Под нас има спет. Ой! Дай го хвърлиме мини. То храст над мен има мини, да знаеш. Чакай. Убиваш го, браво. Кво е това, бе? Чикен. Убиваме го! Той е много смел! Да! Как хвърлише? Стой! Това е опасно. А че сме сега с това? Внимай! Не, бидон! Защо хвърляш бидон по нас? Мале, добре, че съм много кръв. Ако видя Франк... Франк! Ще му направи това. Бау! Нищо не му направи. Уби го. Сигурен ли си? Браво. Леле, колко... Бягай, аз съм на малко, на 3 кинет съм. То сме само ние! Изнасилваме ги. Още един... Гледай сега как се доджва, гледаш ли? Изнасяне. А, чай, то Франк ли? Мале, моля. Той му. Гледаш ли сега как го бивам? Гледай са. Ама приятеля му ще се респауне. Не, ще го зарежа. Чакай, стой. Бидон! Майко. Готов, имаш силата, готче. Имаш силата. Давай, ти си. Бум! Ей, то нищо не направи. Бидон! Айде са си брал лайката, готио. Чадо не трябваше да убиш. Как да я убия? Аз оставих те не убиеш. Давай, ма ти видя ли колко малко ми направи ултимейт? Да, видях. О, не. Те в центъра има трички и по пътя... Четири май. Давай директно на там. Чика ми се. Ето, ако тя е наша. Ох. Това е така правя просто. Добре, взехме 4. Пилето на смъртта е тук. И пенито е тука. Внимавай, удри го. Идвам. Пиле. О, всякъде ще избяга чак, бе. Не знам, давай. Удолу. Приятеля му. Който е джин, много тъжно. Сега ще го пръсна. Аз поръвам да оцеля. Аре, бе. Браво, браво. Добре, че това не е моя клип. Никой няма да забележи как ни оцелвам пет. Тихо, че и аз с това не ги оцелвам направо. О, не. Ай, как бе? Бегай. Хил. Давай, готви, ти си. Изнасяш го. Искам бур... Много криво буре. Много смел бях. Абе, къде са 4 отбора живи, бе? Оп, то замина. Стой, не ги взимай. Няма да крадеш, ей. Няма да пипаш. Кой е това къде? Ето, горе, той е заклещен. Добре, прецака се. Така. Виж го как. Едно буре не оцели, ей. Те са дърпат, кой да направя. Това горкичка е във ъгъла. Иска! Не. А, приятеля му! А! Споко, той скочи. Скочи на майната си! О, не, ти трябва да ме пазиш. Стой! Трябва да ме пазиш от Дарио. Ще те пазя, стой! А. Трябва да ме пазиш от бабичката! Ти сам ги изнасяш! Ще те взям!
като събера 15 Power Cube съм добър вече. Да, да, тогава вече няма как да не си добър. Така. Проблема е, че твой герой ти не може да правиш нищо, освен да дебнеш. Той за дебнене не става, да ти кажа честно. Това не трябваше да го правя. Внимавай сега, защото виж какво става. Виждаш ли? Виждаш ли? Давай, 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 аз го привличам. Стой! Край! В клопка е, в клопка е! Браво! Браво, е това беше идеята, това беше идеята. Дръж, убиваш го, убиваш го, убиваш го. Убивам го! Бидон, браво! Бум. Зами, зами, зами. Не, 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 нищо няма вземам аз. Аз само убивам. Така. Пак става същото нещо, Шадоле. Идвам. Мене и тебе има хора. Толкова дръпнеш, му е много тъпо. Знам. Така, със 7 сме, добре. Okay. Само трябва да пазим сега дистанция. И да не ни дърпа това, защото приятеля му, ако се съживи... Ама то приятеля му е жив, май. А, пфф. Не. Той не може да барам, че направи така. Има барли. Ние сме с най-много, само трябва да се пазим. Бидон имам въпрос, а и тук вътре има ли някой? Има. Е, да. Ако бях хвърлил бидон, ще я да го убия. Е, живи здрави. Е, са! Нагоре, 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 нагоре. Нагоре! Дай се скрин, дай се скрин. Криса, че трябва да те е срам. Другите са под нас. Чакай, Пайпер, Пайпер! Ще изненадам! А, видяха ме. Тота разкри. Другите не са ли някъде... А, ето тук горе. То се опитва да дръпне. Ще да не, ти си! Аз съм... А! Брат мой е тука. Убиваш го, убива... Моля... Давай! Мъртъв! Добре, това... Стой! Пресоват ни! Останаха, бе! Пресоват ни, три са! Пресоват ни! Аз избухъбих си бидоня, за да ги оплаша. Айде, това е края. Айде! Не, бе, защо не го изстрага, бе? Шадове, ти трябва да им влизаш повече, моля се! Стой, стой, стой назад, стой назад! Той е лутна! Той го убих! Той ти е си! Ти си назад! Назад! Давай, давай! What? Как те убиве? Не знам! Готио! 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 Умираш! Айде! Как те уби, та? Стига толкова! Стига толкова! Назад, аз ме... Стига, че се отказах от живота, моля те. Хора, това беше най-тъжният клип на Brawl Stars, който сме правили някога. Имаме последна голяма кутийка, която мога да отворя. Няма да ми се падне нищо. Това заболя. Вдигнахме само... Какво сме вдигнали? Свалихме с 8 кубички. Няма да коментираме. Най-лошите игри, които сме правили някога, все пак надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чубите лайк бутон, да оставите по един коментар и да се абонирате както за моят, така и за канала на Готика. Отново повтарям, линк към неговия канал може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!